Здравейте, ще разгледаме 12 задачи, които служат за преговор към 6-ти клас. Така че ако искате, можете да ги използвате като подготовка за входното ниво. Ще виждате направо и самото решение на задачата, за да може да бъде по-оптимално като времетраене. И така, започваме направо с първа задача. Превърнете неправилната дроба в смесено число. Защо 10 седми е неправилна дроба? Защото числителят е по-голям от знаменателя. Как можем да го преобразуваме? Т.е. търсим някакво такова число, което да ни помогне да го умножим с 7 и с нещо, което да добавим, така че да получим 10 като резултат. В случая 1 по 7 плюс 3 ни е 10, реално погледнато, т.е. смесеното число се получава 1,3 седми. Втора задача е в обратния ред. Превърнете смесеното число в неправилна дроб. Тоест имаме 3,1 седма, преобразуваме като 7 умножим с 3, съберем с единица и запишем резултата в числител. Тоест резултата е 22 седми. Трета задача. Да пресметнем, трябва да съберем две дроби. В случая, тъй като са с различни знаменатели, следва да преведем под общ знаменател. На 3 и 5 общия знаменател е 15, така че първата дроба умножаваме с 5, втората умножаваме с 3. Получаваме 5 15 плюс 6 15, което в резултата е 11 15. Ако дробта беше неправилна, щяхме да преобразуваме в смесено число. Следващата задача. Пак да пресметнем, като в случай имаме 13, да извадим 5,1 седма. В случай числото 13 можем да го представим като дроб и то е 13 първи. А пък смесеното число имаме ангажимента да го преобразуваме към дроб. Така че 13 първи минус 36 седми, в случая превеждаме под общ знаменател, т.е. 7 и получаваме 91 седми минус 36 седми, което в резултата 55 седми. Преобразуваме в смесено число, което е 7,6 седми. Следващата задача, пета, отново пресметнете. Имаме да умножим смесено число с десетично число. Какво ще направим? Смесеното число го преобразуваме в обикновена дроб, а пък десетичното също можем да го преобразуваме в обикновена дроб. Тоест 3,1 втора в случая е 7 втори, а 2,3 можем да го представим като 23 десети. Извършваме умножение числител с числител, знаменател с знаменател. В резултата 161 20. Така че в смесено число се получава 8,1 20. Следваща шеста задача. Сега пък действие деление. Десетично число да разделим с дроб. В случая десетичното число 2,5 става 25 десети. Трябва да разделим с 1/3. Как делим две дроби? Действие деление става действие умножение, а пък втората дроб е преобразуваме към нейната реципрочна. Т.е. сменяме местата на числител и знаменател. В резултат се получава 25 десети по 3 първи, което е 75 десети или 7,5. Задача 7. Имаме да изчислим израза 2 трети по 0,3 плюс 7,8. Какво ще направим? Десетичните числа минават към дробни. Така че 2 трети по 3 десети плюс 78 десети. Извършваме действие умножение заради приоритетите на действията, т.е. имаме 2 десети плюс 78 десети. Нарочно не съм извършила съкращаване на първата дроб, за да може да си останат едни и същи знаменателите. Така че 80 десети в случая е числото 8. Следващата 8 задача. И те са от темата част от число. Хикс да ми е равно на 1/3 от 105. Ами число в случая от го заменяме с умножение.
Хикс ни е равно на 1 трета по 105, хикс ни е равно на 105 трети, което в резултат е равно на 35. Задача 9. Хикс от 15,6 равно на 10,4. Отново от се заменя с по. Тогава имаме хикс ни е равно на 15,6 по в случая равно на 10,4. Хикс ще ни е равно на 104 десети да разделя на 156 десети. Защо? Защото десетичните числа са преобразувани към дроби. Така че делим две дроби, като заменим действие деление с умножение и втората дроба я прехвърляме към нейната реципрочна, т.е. заменяме местата на числител и знаменател. В резултат получаваме хикс равно на 104 156 или като извършим съответните съкращения получаваме 26 39. Хайде 10-та задача вече да включим и процента. 10% от 140 е равно на хикс. Отново заменяме от с по, а процента си го записваме като 10 стотни. Тогава ще имаме след извършване на съкращение 10 десети по 14 равно на хикс или само хикс не равно на 14, защото 10 десети в случая е единица. Вървим към края. Задача 11. Измерението на правоъгълник са 8 см и 40 мм. Намерете периметъра в сантиметри и лицето S в квадратни сантиметри. Тъй като двете измерения на правоъгълника са в различни мерни единици, едното е в сантиметри, другото е в милиметри, следва милиметрите да ги преобразуваме в сантиметри, защото са ни казали в задачата, че периметъра и лицето трябва да ги намерим съответно в сантиметри и в квадратни сантиметри. Така че можем да запишем А ни е равно на 8 см, Б ни е равно на 40 мм, което в случая е 4 см. Периметър на правоъгълник намираме с формулата P ни е равно на 2 по А плюс 2 по Б. Заменяме А и Б с техните числени стойности и в резултат получаваме за P равно на 16 плюс 8, което в случая е 24 см. Лице на правоъгълник намираме като извършим умножение на двете измерения А и Б. Т.е. умножаваме 8 по 4, което в случая е 32 квадратни сантиметра. И хайде преминаваме към последната задача. Триъгълник ABC има страна АБ 12 см и височина към нея HC равна на 60 мм. Да намерим лицето на триъгълника. В случая имаме начертан един произволен триъгълник. Отново преобразуваме височината HC от милиметри в сантиметри. Тогава 60 мм в случая ни са 6 см. Формулата за намиране на лице на триъгълник е страна по височина към нея разделени на 2, или в случая АБ по HC върху 2. За да вместваме с стойностите и се получава за S равно на 12 по 6 делено на 2, което в случая е 36 см. Ами в общи линии това бе за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Споделете видеото с приятели, дайте един лайк, а пък ако искате напишете и коментар. Чао!